Здравейте! Добре дошли в новият влог. Ден петък, почивният ми ден. Какво правя аз до сега през почивния си ден? Netflix. Цял ден съм се забила в този Netflix. Епизод след епизод, епизод след епизод. И най-накрая реших, че е време да се пораздвижа малко. И съседите решиха да потропат малко. Няма нищо. Отивам до тепето. Студено, не студено. Навънка е облачно. Пооблякла съм си. Отдолу и къс ръкав имам, да не ми е студено. Не мога вече. Просто трябва да се пораздвижа малко. Така че отивам. Още не съм решила към кое тепе. Сега, докато си събера чанта, вода, докато се обуя, ще преценя към кое тепе да ходя. И така. Хайде, ще се видим там някъде горе от някои от тепетата. И все пак Бунарджика спечели състезанието над преварата за това къде да отида. Най-интересното е, че останали са още пътеки, през които не съм минавала, не мога да повярвам. Отивам си към моята скаличка. Здравейте, събота сутрин. Вчера от тепето насам не сме се виждали повече. Прибрах се за малко в къщи, трябваше да ходим уж да пазаруваме, той хладилника празен. И вместо да решим да пазаруваме, да готвим, си спестихме всичките тези неща, директно отидохме да хапнем, то вие сте видели. И така ни приключи вечерта. Сега днес събота направих палачинки. Най-накрая бяхме си купили неща, палачинчиците станаха супер. Сега отиваме с Влади, не съм се събудила май още, отиваме с Влади на кратка разходка по главната и после аз трябва да поработя малко. Това е последната ми работна събота, защото с групата, с която учим от време на време в събота, утре завършваме, така че имаме още малко да си довършим учебника. От 1 до 16.40 съм. Дай Боже, този път, като свърша работа, да има слънчице. За сега перспективите са такива, да не ни се развалят пак плановете и пак да вземе да завали и това време да е студено и да няма къде да отидем. Айде, ще се видим по-късно. Край на работния ден, мина бързо-бързо, то когато съм с една група и сутринта съм се наспала и след това нямам други групи, то винаги ми минава бързо, макар и 5 учебни часа, не знам, винаги е така штрак. Иначе сигурно много сте ми стискали палци, защото навън има още слънчице и така като погледна изглежда доста топличко, така че с Влади сега ще видим как ще си уплътним времето. Надявам се да оправя колелата вече. Ще видим дали ще станат нещата за днес или за утре да покараме малко колела. Ако не, не знам, това ще го измислим.
Направихме един късен обяд, ранна вечеря и се отказахме от това да вечериме каквото и да било в къщи. Ще ядем само салата и сега сме къде? На тепето на Младежки хълм. Отиваме да катерим. Хванахме по една пътека, по която нито аз, нито той е ходил. Да видим до къде ще ни доведе. Аз не вярвах, че са останали още пътеки по едно или по друго тепе, които не съм минавала, ама да видим. Че да не се претрепа аз. Ето, идвам. Идваш, ама... О, той е пясък. Натоварила съм го с блузи, да не вземе да духне някой вятър. Браво, бе. Аз дали си кача от тук. Дай да снимам. Що снимаш? Нека аз да те снимам първо. Не искам да снимам това. Нагоре? Еми е това не чака, де. Аз ще снимам. Да, сега да видим как ще минем тук. Дръс се, алпинисто мой. Не чакай, ти ще... Такова ще пак да шитам. Няма да падна, спокойно. Гледам те. Е, тук е малко, така наклонено. Ама ще са мине. Сега, понеже за утре няма да готвим и си нямам обяд, чакай да ви покажа къде сме се гушнали. Понеже си нямам обяд и ще ходим от тепето до Кауфланд и после вкъщи да ви покажа маршрута как изглежда малко плашещо. Сега, ето ни нас. Трябва да се качим там горе, за да хванем нормалния път, иначе за пътеките вече ще стане тъмно. Да слезнем по нормалния път и чакайте да видим къде е Кауфланд. Там долу. Вкъщи след 8-9 км. Прибрахме се, не сме гладни обаче. Ще хапнем само черешки, това ще ни е вечерята. И какво ще гледаме? Hell's Kitchen. Още сме на Hell's Kitchen. Той свърши вече и целият сезон свърши, ама ние сме с 5-6 епизода назад. Хайде, до утре, че едва вече говоря. Добро утро в тази дъждовна неделя. Как един път това време не се задържа повече от един ден да е слънчевото, просто дъжд след дъжд, дъжд след дъжд. Това така или иначе съм на работа, Владимир кара на работа, чето в този дъжд няма как. Цял ден съм си на работа, така че не ми пука много, ама стига е валяло. Айде да се оплача, аз да си избрънкам, ще се видим с вас по-късно след работа. Време за обяд, обедна почивка. Чакам обаче Влади да ми донесе храна. Да, знам, че идеята беше с нощи да си вземем след тепето да си взема храна от Kaufland. Ама ние от това тепе, знаете ли в колко успяхме да слезнем? В 9:25-9:30 бяхме долу. Докато стигнем до тепето, няма кой нас да чака 10 без нещо, да има храна специално Яна да я чака храната за обяд. Така че Влади сега отишла да ми вземе нещичко и да ми го донесе. И така, да взема да си хапна, дали ще обядваме заедно, не знаем, сега ще видим той дали е гладен, дали си е взел нещичко, ако не ще си го хапне сама. Ще си подготвим дипломите за после, да си оформим оценчици, защото, както казах, завършим с тази група, която е от време на време събота и в неделя след обяд. И той, това ми е плана за до края на деня.
И свърших с работа, завърших си с първи сертификат, приключихме си учебника, направихме си някакви преговорни упражнения, всичко точно, даже малко по-раничко свършихме. И сега, не знам Влади дали е готов с колелата, той трябваше да им сменя гумите, защото моя гума, негова гума, не знам точно кои гуми са лепени няколко пъти, бяха спукани. Те направо беше взел нови гуми да ги сменя, но дори да са ни готови вече колелата, то стоя дъжд навънка, пак започне да бъде цял ден, не е спрял колела, днеска няма да си карат. Няма и как да се разхождаме където и да било. Най-много да се разходим някъде из метро или нещо такова, да си напазурваме някакви нещица, да си направим вечеря и да си гледаме пак какво Hell's Kitchen. Останаха ни още 4 или 5 епизода, виждам му се края, до края на този влог може да сме го изгледали. Ами хайде да отидем да се забавляваме сред зеленчуците и месата. Май ще правим совлаки, много сме на гръцка вълна и на тиквички. Значи вие казвате, че сме отишли в Гърция и ядем все едно и също, ама хора ние тук си ядем едно и също. Нещо като ни хареса и като сме на вълна тиквички, сега цяла седмица сигурно само тиквички ще ядем. Хайде. Готов ни е пазар, да, прекарахме си времето по магазините. Тук си имаме свински врат, после за совлакито, за шишчетата. Ще видим тези чушки, дали ще ги добавим към шишчетата или отделно ще ги грилуваме. Тиквички ще правя кюфтето от тиквички. Лимона ми е, за да мога да маринувам тук свинското месе. Имаме си плодове, имаме си копърче за кюфтетата, варят се яйца. О, чакайте, чакайте. За пръв път от доста време, всъщност за пръв път живота ми, си купувам мляно кафе, да сега пих или Нескафе, или капсулите на Нескафе, на Нескафе Долче Густи, обаче нали си купих такава капсула за многократно употреба и сега смятам да използвам, да го пробвам, ето това кафе, Dark and Chocolate, звучи добре, силничко, аз обичам силно кафе, утре ще видим дали ще имам мераци да го пробвам или ще ми се спи, ще действам така по бързата процедура с капсулите. Та сега да разчистя тук тия работи и да мариноваме месото. Това ми е маринадата за месцето свинското. Намерих в интернет просто идея как се маринова совлаки. Имаме, може да го слухаш, аз си говоря. Имаме зехтин, имаме риган и лимон. Сол, да, и сол. Логично. Докато свинското още се маринова, е време за кюфтетата от тиквички. Трябват ми 2 големи или 3 малки в случая тиквички. Бе, ще ви напиша съставките, но да, това са ни продуктите. Малко пресен лук, имаме копърче, 2 яйчица, брашно, ще ви напиша точно колко е грамажа, да не проверявам сега, галета, пак пулвер и сирене ще ни трябва. Ето, толкова ми станаха тиквичките. Добавих още една малка, нещо малко ми се стори. Копърчето, пресни лук нарязани, тиквичките отцедени от водата, която пуснаха. И сега си добавим останалите съставки. Чаша и половина брашно, 2 яйца, галетата, която съм изписала като количество. От бак повера малко, натрошеното сиренце и размесвам да видим какво ще стане. Ето ги кюфтенцата, така на разстояние едно от друго. Надявам се да не ми се слеят. За около 30-40 минути на 180 градуса. Между другото, от тази страна може би се вижда. Влади реши да добави чедър, така че тези са без чедър вляво. 6-те, другите 6 са с чедър. Да видим какво ще стане. Ето ни го месцето, готово мариновано след около 2 часа и ще правим шишчета само с месо. Отделно ще грилуваме зеленчуците, за да може всичко да си се изпече равномерно. Гръцката вечеря, дзадзики, готово купено, не съм го правила, не е лошо да пробвам някой път да направя, знаем, че е малко по-различно снежанката. Имаме си и кюфтенците, вече са готови, това средата е това с чедъра и двете шишчета. Това е обща порция, не е само за един човек, това е доста ядене. Време и за закуска. Това са същите от тези солени палачинки, които си правя напоследък. Едно яйце, супена лъжица някъде с кер, сирене на око, овесени ядки на око. Сиренето не се усеща чак толкова, макар че допреди 2 седмици ги ядях с пилешко, а сега ще ги ям с праскови и кайси. Време и малко работа да свърша. Хапнах си закуската, но някой трябва да подготви сертификатите за до вечер за завършването, така че отделя малко време да ги захвана, пък до края на деня ще ги довърша.
Ето ме и мен с розови дрешки, с розово настроение, въпреки сивото време за пореден ден. Розови бижута, ще си сложа розови обички. Днес имам часове от 2 часа, малко по-раничко. Унази група, която ме помолиха вместо в четвъртък да направим понеделниците няколко пъти. Така че тях съм от 2 до 5. После от 5 до 6 ще си довърша дипломите за вечерната група за B1-то, с които завършваме последно посещение и после най-важната част. Предстои да ходим навън да се почерпим по повод завършването, за кой ли път на нас повод много дни трябва да е, но няма значение. Така, ето тази гривничка и този път сме и с розов парфюм. Вчера се пресетих за Lancome, че ми от около една година, вижте колко съм изразходвала в началото, много го ползвах. После реших, че трябва да си харча стари парфюми, влюбих се в Jimmy Choo и забравих за Lancome и забравих колко много го харесах. Така че мисля тук няколко дни, седмици на старанието да бъде Lancome. Отивам аз на работа и ще се видим с вас някъде между часовете, а ако не направо, чак за ресторанта после. Ето този красив букет, който от курсистите ми снощи, след като завършихме, отидохме в ресторанта, отново ме изненадаха с тази красота. Всеки път успяват и за рождения ми ден, и за други завършвания. Та, ето показвам ви тази красота. Ето ме и мен, след букета не съм ви снимала нищо друго, защото измих си косата, тя даже вече изсъхна, гледах си сериалчето в Netflix и си правих закуска същата като вчера. Пак същите увесени и солени палачинки, останаха ми малко за обяд с малко краставичка, ще си ги взема да си ги хапна. То какво да ви покажа, нищо по-различно от вчера, нищо кой знае какво интересно. Отивам сега на работа, имам 2 групи. Не съм завършила с всички групи, още 2 ми останаха, т.е. тях ще завършим другата седмица. Пръскам си ланкомчето, между другото, сложила съм си го тук на туалетката, да не го забравям. Вчера пак се влюбих в този аромат, между другото, не знам. И в Jimmy Choo съм много влюбена. Обаче двата парфюма са супер различни. Този е по-сладникавия, по-момичешки, така да го кажем. Този е по-тип жена, наистина. И доста по-дълго трайна, между другото, Lancome. Но не мога да преценя кой ми харесва повече. Крайно различни са и съм влюбена и в двата едновременно. Но ще се върнем малко на него, да ми омръзне. То тогава пак ще се върнем към Jimmy Choo-то. Навънка опитва се да изгрее слънце, ама лятото още е май доста далече, изобщо не се е показало на хоризонта. И така ще бъде днес с окото, с бялата тениска и ще се видим с вас сигурно късно вечерта, освен ако нещо крайно интересно не се случи по време на работа. Ето ме и мен в края на работния ден. Приключих сега с двата курса и ви се включвам, за да ви се похваля отново от вчерашната ми група. Не само букетът, който ми подариха огромни всичките благодарности, които изразиха, но една курсистка беше минала през офиса да ми остави допълнително това. Вчера не успяла да ми го даде, така че решила да ми благодари и с ваучер за Дъглас. Хе, се ме оцелват с този Дъглас. Още не съм решила за какво ще го харча, има достатъчно време. А сега се отправям или към вкъщи, или пак към някой ресторант. Значи нашия хладилник е празен, ама не просто, че няма нищо сготвен, то няма и какво да се сготви. Има само краставици, домати, лук, сирене, яйца. Това, което е станало в хладилника. Ще видим Влади дали е напазарувал някакви неща, да си направим паста, пък може да я направил вече, или ще ходим пак по ресторантите. Хайде ще ви покажа какво ще ядем. Пробвам
утро, след като снощи ресторант сготви за нас, е време за закуска, а за си сготвя нещо. За пръв път ще пробвам, ще ям и ще правя увесена каша. Ще си сваря малко увесени ядки. Смятам да добавя малко какао на прах, да ми малко по-шоколадово. И тези тук продукти са отгоре за топинг. Малко плодове ще си сложа. И мисля да сложа и малко чия накисната в ядково мляко, в случая лешниково такова. Ето ми е готовата закуска. Съжалявам за страничния шум от пералнята. Надявам се да се чуваме добре. Така, какво направих? Сварих си кашичката, овесените ядки за 5 минути макс. Добавих и малко мед. После консистенцията беше станала гъста като лепило, затова добавих и към кашичката още малко от ядковото мляко. Примесих с накиснатата чия и ето в случая прасковките отгоре. Варих с какаото, между другото, самите овесени ядки. Почти закъсняващата Яна е почти готова да отиде на работа. Даже с вас ще си сложат бижутата, че нямам време да ви кажа здрасти. Не знам защо се забавих. Имах много време, бях готова. Даже седнах и така да си скровам из телефона, защото ми оставаше половин час преди работа. И то докато си изгладя, докато си сложа червило, докато си подготвя учебниците, си стана време вече за ходене. Така, скрих се, че тук съм си сложила нещата. Така, отивам на работа. Днес имам само един курс. И май вчера ми беше последния ден, в който имам два курса. От днес не сетно оставам само с по един курс. Втори сертификат. От 2:30 до 5:30. Вечерта вече нямам. Нали, завършихме в понеделник. И дано да се осъществи плана, който е план вече от месеци. Не знам, да караме колела с Влади. Колелата са готови, оправени, гуми, всичко е точно. Чакаме времето да се оправи. С рокличка съм отново навън и слънчево. Дай Боже да задържи така и най-накрая да излезе малко на разходка с колелцата. Отивам аз на работа и ще се видим по-късно. Работният ден свърши за мен и за Влади. Тръгнали сме първо да си напазаруваме и после... И после ще караме колела. Yes, да, ще караме колелца. Ако се доберем, ако ви покажа какво задръсване отпред, не знам даже и пазара дали ще го бъде. След един час. Ами да, ако не завали пак и да ни провали колелата. Отиваме да си напазаруваме някакви неща. Паста ли ще правим последно? Да, речем. Добре, айде ще ви покажа после, като стигнем до пастата. И току-що ни заваля. Поне си направихме обиколката, сега вече се прибираме до вкъщи. Дано не се засили супер много. Прибрахме се, не ни наваля почти изобщо. То много слабичко такова прикапа, само даже в района на гребната валеше. После като си идвахме към вкъщи, лека-полека вече беше спряло. Но пък и по-добре, по-маничко, да не вземе някаква мускулна треска накрая утре да ме хване, като не съм карал колело от миналата година. А сега за вечеря време да си приготвим, да ви покажа какво ще направим. Продукти за вечерята. Поне за сега това ще са продуктите, ако не ми хрумне нещо да добавя. Ще си сваря в случая фарфале. Такава паста ми падна под ръка, такава ще сваря. Аз съм я правила и преди с панак, с черри домати, ще сложа крема сирене в една тава. Мисля да добавя пилешко, да добавя и малко маслини. И като наредя всичко в тавата, ще ви го покажа и ще видим дали ще добавяме и други работи. За сега продуктите ще са това, после ще добавим и другите неща. Слагам ги във фурната за около 15-20 минути на 200 градуса. Ето го как изглежда, вече се е позапекло. По доматките също разбирам, че е готово. Разбърквам първо пилешко, което маринувах, така да го кажем, в босилек. Пастата винаги има нужда от босилек, така че само с това
самата паста сварена вече, ако излезе. И този път реших да добавя и малко маслини. Само че като гледам количеството паста, май ще трябва да слагам още едно кремасиране. Ами, за да има храна и днеска, и утре, и за обяд, и за вечеря, цялата вас и стана, и сложих трето купче кремасиране. Сега ще ги сложа да се позатоплят, да се позапекат, тъкмо пилешкото, то е сурово, докато се задуши и запече, и той ще се разтопи и кремасирането, и ще видим какво е станало най-накрая. И ето моята мини порция, понеже се понаядохме и с салата. Така, часът е 22.56. Къде отиваме? В метро за сладолед. Установих поне аз, че нямаме сладолед, че нирваната ни е свършил и си се бях настроила да ядеме нирвана с брауни. И сега отиваме да си купим сладолед. Стискайте палци да има. Здравейте, аз съм Яна и съм Зодия Везни. И от един час се колебае дали да отида на тепето. През 5 минути се показвам на тераста и си казвам, е, не, то грее слънце сега, хайде Яна, обличай се дори за малко, отиди да се раздвижиш, сега е момента или никога. След това погледна си прогнозите за времето в телефона, виждам, че го дава да вали, си казвам, не, ти докато излезнеш, докато отидеш, ще завалим. Покажа се след 10 минути пак на тераста, виждам, че има облаци, си казвам, не, няма да ходи. Гледам обаче, че още грее слънце и си казвам, не, ще отида. Та в крайна сметка ще отида. Облякла съм се, взимам си книжка. Този път няма да съм се сторител. Приключих си там слушането на книгите, които бях започнала. И мисля да се върна към лято в Тифани, защото съм я започнала. Не мога 5 книги едновременно да чета. Да взема да си довърша нея. И така, да тръгвам, докато наистина не е заваляло, ще отида на... Не на Бунарджика, на Младежкия. На Младежкия ще отида, защото ми е по-близичко. Евентуално, ако загърми и задрещи, да имам време да се прибера по-бързо. Време е да се връщаме по една моя стара любима пътечка. Вижте колко е готино. Успях да се прибера успешно, невредима от дъжда. Измих си косата малко, поправих, не е мокро от дъжда, не ме е наваляло, само 5 капки ми капнаха и то спря да вали. Готова съм сега за работа и всъщност съм готова май да ви кажа чао. Аз така или иначе смятах този влог да го завършвам днес, утре да започвам нов, така че по-добре да ви кажа чао сега, после след работа няма да видим нищо, кой знае колко по-интересно, ще капнем същите неща като вчера и тъй. Така че казвам ви чао и до скоро!